Разговор. Сега, уважаеми зрители, оставаме на темата, свързана с предизборната кампания. Продължават проверките относно необичайния брой на регистрациите по настоящ адрес и исканията за гласуване в малките населени места преди местния вод. Едно от тях е в монтанското село Сливовик. Биляна да ме поправи, ако греша ударението, чието население рязко се е увеличило. Над 31% са новорегистрираните лица по настоящ адрес там. Сега повече подробности от самата Биляна Борисова. Биляна, здравей! Здравейте, точно така. Село Сливовик, община Медковец, област Монтана. 350 души живеят в селото, 202 имат право на глас, а новорегистрираните са 140, което е с 31%. Повече се е увеличило това малко населено място. Сега към кметския, временно изпълняващ длъжността кмет на селото Юлия Ценова. Вижда ли се, има ли увеличение на хората? Това са 140 души повече, така. Има ли раздвижване във вашето населено място? Ами, освен за събрание, за друго нещо не виждам раздвижване и тия хора, повечето от тях не са, те не че не живеят тук, те имат жилища тук, но повечето пристигат в почивните дни. А защо тогава са решили да си прехвърлят настоящия адрес тук и да гласуват дори тук? Ами, за един от кандидатите аз знам защо е. Защото е кмет дългогодишен тук, много добре се грижи за селото. За хората имам предвид, тези, които 130 и 40 души, които са се прехвърлили тук да живеят. Да, те са по настоящ адрес тук, защото имат жилище тук, тя се грижи за жилищата. Хората се грижат за жилищата. Да, да. А защо искат да гласуват тук? Точно, защото и бившия Нека да говорим за хората, не за кметовете. Защо са решили, че искат да гласуват точно? Доволни от това, което кмета прави досега за селото и специално. И предлагате, че искат да подкрепят? Да, за това искат да я подкрепят. Иначе живеят ли, интересуват ли се? Да, а другата част са хора, които просто ги регистрираха, за да има някакъв баланс между гласовете, и са хора, които са на работа при един от лидерите тук на организация. Да. Добре, все пак подготовката за изборите върви в цялата област Монтана. Полиция, пожарна и общини ще проверяват всички секции преди изборния ден на 29 октомври. Нека да видим от община Монтана как върви подготовката. Ако ви интересува, реално гледната... 85 урни в община Монтана са почистени и готови за местния вод в неделя. Счупените и повредените са подменени с нови. Вече сме започвали подготовката на изборните книжа и материали за всяка една от секционните комисии. Разпределят се всички декларации, други изборни книжа и материали, които трябва да осигури общинска администрация на този етап. За всяка секция трябва да бъде осигурен и принтер. Подготвя се и всичко необходимо за работата на комисиите. В един от пликовете слагаме канцеларските материали, които са топ-хартия, съответно по едно тиксо, фенер, малко тиксо, лепило, линия, 5 химикалки, разпонител. Това трябва да има задължително всяка секция. Във всяка секция. Организацията кипи и в изборните секции. Монтанското село Студено Буче, секцията ще е една. Там ще се гласува и с хартия, и с машина. Да подготвиме секцията, като се осигурят параван, тия урни, трябва да има две урни за този избор, за машинните разписки, за хартиените бюлетини. В една урна ще слага всичко от хартиения вод, и за кмет на община, за кмет на кметство и за общински съветник. Във втората урна ще се слага от машината. Ден преди вота във всички секции ще бъдат доставени машините, бюлетините и изборните материали, които ще се охраняват от полицията. Имаме готовност да реагираме. Ако откаже някъде машината и са необходими повече хартиени бюлетини, също имаме готовност да реагираме. За твоя ден, Биляна Борисова.
И още нещо интересно от изборната седмица в област Монтана. По 10 досъдебни производства работи районната прокуратура Монтана за купуване на гласове. Две от които са по-интересни. Едното е от бойчиновското село Мърчево, а другото е от монтанското село Безденица. И в двете села, в хранителни магазини, са открити тетрадки и тефтери с изписани имена на хора. И в едното от тях даже има и така примерни бюлетини с отбелязан номер, както и преференция. Има и предварителни изборни списъци. Са открити. Какво ще установи проверката на прокуратурата, предстои да разберем. Да, и ние очакваме да разберем от прокуратурата каква ще бъде равносметката от тази проверка на тези хубави ситуации, данни, на които са се натъкнали разследващите. Благодарим на Биляна Борисова. Реклама сега, уважаеми зрители. Очаквам